Малки жени? Да. Остават ми три глави. Е, там Бет вече мъртва ли е? О, или си на сватбата на Еми? Стига де! Сашата, ти ми каза целия и край. Не, накрая Джо отваря училище. Вече не трябва да четеш. Не съм ли супер? Здрасти, един чай лате. А за вас? А, не, нищо, мерси. Следващата книга? А, следващата е Убеждение. Момче среща момиче. Тя казва не. Момчето става богато, момичето казва да. Класика! Не ти казах кои са двамата. Чети! Един чай лате? О, не, не, не. Поръчах си зелен чай лате. О, няма проблем. Нося го. Чакай, мислех си, че каза... Казах, че имам два билета за разпродадения фестивал. Права си? Един за мен и един за теб, Нион. Ще бъде шумно, диво и забавно, повярвай ми. Звучиш като Букър. Кой е Букър? Бинкърт. О, харесвам го. Един зелен чай лате. О, моя грешка за вас е. О, благодаря ви много. Благодаря. Винаги е тяхна грешка. Кой е най-добрият ментор? Не отговаряй! О, мишка мечка, пазим ли го? Мамо, в прогимназията съм, не ми трябва вече. Хората се променят. Да, е, ами може тогава. Челс, Челс, виж! Какво? Обеците ти като чукала за врата? Чок, чок! Кой е? Завърнаха се! Виж, Ливай си откри бебешките неща. Мислех, че това го изгубих заедно с къщата и колата. И всичките ми спестявания. Спокойно, Челс, ясно. Прекарваме си добре. Е, ако това са моите неща, тогава... Кой е Влад? О, това още е тук. Странно. Ти ли ще му кажеш или аз? Добре, добре, така. Слушай, Ливай, аз бях главната... Добро! За главната роля. С мюзикъла прилепи и да, участвах всеки вторник. Както и да е, разбрах, че съм бременна същия ден, в който получих ролята и реших, че е знак от Вселената. И тя ми казваше, кръсти си бебето Влад. Вселената беше по-важна от приятелката и която й каза, не си кръщавай бебето Влад. Да, може би беше така. Защо го смени, мамо? Е... С баща ти много харесвахме името, но след това ти видяхме лицето. И решихме да е Ливай, но баба ти беше направила одеялото и го прати на теб, ти хареса, затова го запазих. Одеялото, не името. Не. Започнал съм живота си като Влад? Как ли би се държал той в прогимназията? Не знам, не искам да знам. Така де, просто иска да каже, че си е твой избор. Не, не, изобщо не искам да кажа това. Просто казвам, че това е името на Ливай. Не е името му, Ливай. Името ти е Ливай. Не можеш да ме разбереш. Знам, просто казвам, че на практика си е негово име. Част от него е. Само казвам, Челс, не си обърквай детето. Да, нали знаеш, че заради училище Букър и ние отиват в гимназия, а Ливай е оплашен, че ще остана в прогимназията. Няма да помогна, ако се казва Влад. Знаех си, че ще стане така. Знаех си, казах ти! Не си кръщавай детето Влад и изхвърли одеялото. Ясно, може да престанеш да се правиш на велика, защото при теб това скръщаването не мина добре. Извинявай. О, о! Аз съм Рейван! О, аз съм Рейван! О, толкова съм бременна с близнаци! Горещо е! Как ще ги кръстя? Как ще ги кръстя? Това продължаваше с месеци! Какво говориш? Решихме да са Букър и ние веднага, щом се родиха! Ти беше потопойка! И като стана време за сертификата за кръщаване, Девон ме пита за идеи. Щяха да се казват Арета и Франклин, ако не бяхме ние двамата. Тя е легенда. И знаеш ли какво? Не ти вярвам. Ще звънна на Девон. О, добре, давай. Моментално. Добре. Ало, Девон? Девон, слушай. Говорим си с Челси и тя ми казва, че вие двамата сте кръстили Букър и ние. Ало? Ало? Ще се разведем втори път. Някой да ми засече време. Ливай тук ли? Не. Ами ния? Не, но мога да работя с хронометър. Да, но дивана изглежда много привлекателен. Ще си легна за кратко, за да съм свежа за фестивала. О, не исках да го натяквам. Не се притеснявай за мен. Имах видение.
Ще бъда там заедно с всички съседи и вкусове. Още едно видение, сънувай още. И аз го правя. Хора, това момиче не го е срам. Аз трябва да и се възхищавам, а тя прави лоши неща. Какво е направила? Прекалява. Точно така, Тес. Да, много прекалява. Ясно, поръча си чай лате и като го донесоха каза, че си е поръчала зелен чай и получи напитка. Или я получи ти. Не е важно. Ния, мисля, че си търсиш причина да разкараш поредния ментор. Това е фал. Правилно. Просто не мисля, че гимназията избира правилните ментори. Това момиче измами хората в библиотеката. Ния, не е толкова страшно. Добре. Хубаво. Направи и други съмнителни работи. Издаде ми края на две от книгите ми. Ужас. О! Не. Помогнала ти с домашното? Стига, Ния, ти си луда. Според мен трябва да й дадеш втори шанс. Букър, защо имаш доверие? Обичам да виждам доброто в хората. Знаеш ли, трябва да опиташ. Добре, това е нещо, което мама би казала. Значи, ти може да си прав. Но няма да си го призная. Йо, Тес, готово! Ние ще остане с Саша, значи и аз. Ще се видим на фестивала. Тройка!